Здравейте хора, днес ще ви покажа как да си сложите Aptoide. Това приложение да можете да си сваляте платени игри безплатно. Тегли се от Google и пишете Aptoide. Ето. И цъкате първото. После цъкате инсталиране Aptoide. Бе, що така зали? Не, заредило май. Махай се. Не. Ето цъкате замяна на файл и се тегли. И ето, изтеглило се. И тук излизате и ето го. После го цъкате. И тук пишете и главата надолу, ето я. И после, ако искате по-стара версия или по-нова, цъкате това там и тук търсите. И чао!